Кои са храните и напитките, които го влошават стреса? Сега, на първо място, разбира се, трябва да контролираме инсулина, което означава, че една нисковъглехидратна диета е доста подходяща. Кои са въглехидратите, особено бързите въглехидрати? Разбира се, аз им казвам ZZ топ. Захар, зърно, тесто. Всичко сладко, всичко зърнено, всичко тестено е бърз въглехидрат, който активира инсулин. Картофите, ориза също, бананите също, но те имат и полезни свойства. Картофите са богати на калий, имат и други полезни свойства. Банана също е богат на калий, ориза почти няма полезни свойства, но нека да кажем, че те са по-приемливи, но тестените изделия, слад, захарите, но най-вече преработените храни, когато са в преработени форми. Тук аз ги наричам зомби храни, които са едва ли ме по химичен път им е убито всичко живо в тях и са отцветители, вкусители, консерванти, неща, които ги прави да приличат на храни, но не са. Не живи храни или не мъртви храни. Тук друго важно нещо, което е малко известно, са преработените мазнини. Преработените мазнини също докарват изключително огромен стрес за тялото. Може би едно от най-важните и подценявани неща за тялото са мазнините. Затова тялото се нуждае изключително много от полезни мазнини. И изключително много лошо действат така наречените вредни или преработени мазнини. Ако можем да ги систематизираме, стойте далече от преработените мазнини. Олио, маргарини, палмови мазнини. Сега някой ще казва, аз не купувам маргарин. Да, ама всички закуски ги правят с маргарин. Банички, милинки, всичките няма да ги правят с масло, правят ги с маргарин. Казват, аз не купувам палмово масло, но всички пържени храни, които ядете навън, пържени картофи, всякакви видове полуготови понички и така нататък, са пържени точно в такива трансмазнини преработени. Още по-голям проблем е, когато те се затоплят постоянно. А тези мазнини по какъв начин предизвикват стрес на организма при самата обработка, когато се опитва да ги обработи и усвои ли? Сега това е изключително дълга тема. Не искам да влизам тук в подробности така много големи, но общо взето тялото има нужда от мазнини. И той не разпознава някой път преработените мазнини. Клетките ги усвояват на клетъчно ниво и когато дойде време да ги ползват като запаси, вижда, че те не стават за хранене. Затова каза, че те са канцерогенни и ракообразуващи, защото клетката един вид се ядосва, че си го подлъга, остава мазнина и става едно превключване в митохондрията, тя обръща метаболитния си процес и се превръща в ракова клетка. Сега, особено проблемни са тези, които се затоплят постоянно. Мазнините в фритюрници, които освен, че са трансмастини, те се затоплят, охлаждат, което допълнително води до изключителни проблеми. Плюс това да не кажем, че те са изключително високо възпалителни, така че които самото възпаление докарва изключително много стрес, така че стойте на страна от преработените мазнини. Сега някой ще каже, тук тя баба ти взехти не яла. Да, обаче баба никога не е яла олио. Едно време за по-възрастните хора си спомнят, се купуваха, ние му казахме олио, но то си беше шарлан. Студено пресован, необработено слънчогледово олио. Това необработено слънчогледово олио няма нищо общо с това олио, което го продават в момента в магазина. Това олио в кавички е преработено с хексан, много брутален химикал. Това е убито всичко натурално в него, убито с всички хранителни свойства и е останало просто един химикал, който е брутално нещо за тяло. Така че стойте на страна от олиото, заменете го с шарлан, с зехтин, кокосово масло и най-вече животински мазнини. Масло, мас, телешка мас, телешка лой, свинска мас, патешка мас, всички животински мазнини са изключително полезни. А освен животински мазнини, като храна, какво бихме могли друго да приемаме или като хранителни добавки, за да подобрим състоянието в тялото и да не сме под такъв стрес? Така, значи много е важно, когато правим нещо, знам, че много се интересуваш от това, кои билки, кои добавки, кои витамини са подходящи за стреса. Знам, че всеки го чака това нещо, но искам първо много важно да се разбере, че по-важната част тук е да премахнеш причинителя на проблема. Това е да взимаш добавки за стрес, да не се обърнеш към причинителя на този стрес, е все едно да гасиш огъня и от другата страна някой да стои и да му хвърля бензин. Ти да се опитваш да го гасиш, от другата страна някой с бензин. Безмислено движение. Ти каза да замаскираш симптомите, обаче да не се обърнеш към реалния причинител и проблем. Точно така. Въпросните психотропни вещества, които се предписват по рецепти, те маскират проблема. Те ти дадат едно такова фалшиво чувство на спокойствие, което един вид спира да ти пука. Къщата ти гори, ама теб не ти пука. Това не е здравословен подход, според мене. На първо място премахваме лошите храни. Разбира се, премахваме вредните мазнини. Тук като витамини. Първо мога да започне с витамините. Магнезия, изключително антистресов. Желателно да се приема магнезий.
тъй като той първо, че почти винаги ни е в дефицит, тъй като не ядем достатъчно салати и достатъчно зелени. Какво е магнезия? Каквото е желязото за нас, това за човека, това е магнезия за растенията. Желязото прави нашата кръв червена, магнезия прави кръвта на растението зелен. Хлорофил. Магнезия е хлорофил. Изключително важно нещо. Как действа вътре в нашето тяло? Той действа, отпуска кръвоносните съдове, отпуска мускули, отпуска сухожилия, не случайно се взима магнезия за крампи. Магнезия работи в противовес калция. Затова повечето лекарства са калциеви канални блокери. Те блокират калция, за да могат да намалят кръвното. Вместо да блокирате калция, просто приемайте повече магнезия. Магнезия и калция работи в противовес. Колко повече магнезия имаш в тялото, толкова по-малко калция имаш. В кръвта имам предвид, нали? Така наречената хиперкалцемия. Така че магнезия е изключително важна. Тук формите на магнезия са много важни. Стойте на страна от комерциалния магнезия. Цитрати, оксити, диоксити, изключително, да кажем, неусвоими съставки. Оксита, диоксида се усвоява от 3 до 5%. Много, много трудно. Затова по-добрите варианти глицинати, порорати, таурати, цитрат, в крайен случай цитрат. Сега, другото важно нещо, с магнезия винаги се взима с B6, витамин B6. Те работят, той е кофактор и работи заедно. Стойте на страна от синтетичната версия, трябва да се приема хубавата версия, правилната. Синтетичната версия е пироксихидрохлорид, правилната версия пирокси 5 фосфат. Аз съм чела, че най-добре се усвоява магнезия чрез кожата. Това вярно ли е? Има нещо верно, но по-скоро е маркетинг трик. Има един много хубав, аз лично съм пробвал така много магнезии през кожата и има един много хубав момент, в който му казвам аз спагетини крака. Като прекалиш с магнезия и изведнъж така ти умекват краката, стават на спагети, не мога да ги чувстваш. С всяко нещо не трябва да се прекалява. Хубаво естествено, че е добре да се взима, нали, да се правят такива бани с гореща вода с магнезиеви соли или дори с морска сол, защото това подобрява кръвообращенията на краката и е изключително полезно. Изключително важно е да се ходи бос. Трева, пясък, това нещо ние го наричаме заземяване и е изключително важна част. Всички сме чували, заредил съм с отрицателна енергия. Дали има отрицателна и положителна енергия, не знам, но има отрицателен и положителен заряд. Когато има недостиг на магнезий и калий, тялото става отрицателно заредена натриево и започва статично електричество, кръвта почва да се съсирва повече. Така че когато човек стъпи бос на трева, пясък, на пръст, това статично електричество или този отрицателен заряд се изкарва от тялото и това носи много благоприятен ефект. Така че ходете боси. Това е много важно нещо. Безплатни съвети. Другото нещо, просто трябва да приемете магнезий, който е по-лесно усвоим, по-хубави форми. Глицината е много добър форм или без глицината. Но пак казвам, магнезий трябва да се взима. Калия също е изключително важно и много подценявана част. Повече. Калия е труден за взимане на добавки, затова се ядат салати. Яжте повече салати. Сега всички ще отидат, ще гугълнат храни богати на калий, ще им вземат банани и картофи и ще почнете с бананите и с картофите. Не дейте, защото те са нешестета, те са въглехидрати. Наблягайте повече на сурови зеленчуци. Сега се ядат изключително много кръстоцветни зеленчуци. Зеле, морков, броколи, карфьол, рукола, спанак, ряпа. Ряпа, ящите репи, репите са страхотни. Кореноплодни, също много богати на калий. Цвекло, морков, изобщо всичко зряло, всичко жълто, оранжево, червено е много богато на калий. Всичко зелено е богато на магнезий. Всичко бяло е богато на калций. И какво става? Бяло, зелено, червено, солено. Натриев хлорид, солта, това са 5 основни електролити, които правят осмозата във водата, баланса на водата. Затова голям недостиг на магнезий, стрес. Кръвното е високото кръвно също е стрес. Затова повече салат, повече хубава сол, повече хубави мазнини, повече хубав ябълков оцет истински. Истински храниящ.